Летен купон с Киноарена. Имате фен карта от Киноарена? Запазете я! Регистрирайте номера и на www.kinoarena.com и може да спечелите един от 20-те уникални пакети за незабравим летен купон. А той включва 3-дневен билет за най-големия музикален фестивал Спирита в Бургас, 3-5 август, Централен плаж Бургас. Бански и джапанки, цветовете на лятото с Бенетон. Плажна хавлия, облечи дома си с панагюрище. Очила Ревлон, от Grand Optics и Joy Optics. Вече 10 години грижа за вашето зрение. Lifestyle Skin, за усещане най-близко до това да не носиш нищо. Алтан Спрей, надежната защита срещу комари. Intimea, интимна грижа всеки ден. Fisherman's Friend, силен вкус за силен ден. Monster, Unleash the Beast. И всичко това в страхотна раница в комплект с шапка от Puma. Спечелете летен купон с Киноарена, като регистрирате своята фен карта от 1 юни до 12 юли на www.kinoarena.com.